Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Сашка Николова, от град Свищов съм. Какви проблеми имаше преди да дойдеш при мен? Ами преди да дойда при вас имах проблеми с кръвното, и с бъбреците и с щитовидната. Жлеза. Жлеза. Така, имаше болки отзад в гърба? Имах болки в гърба, да. Ниско долу. Знаеш ли, че имаш камъни в жлъчката? Не. Камъните вие ги открихте. След като направихме рецептата? След рецептата се чувствам много по-добре. Болката в гърба изчезна? Болката в гърба изчезна. Така. Имала си странни болки в ставите? Да, имах странни болки в колените. След един курс на лечение вече нямам никакви болки. Качвам се по 5-6 пъти на ден до петия етаж, без да усещам нищо. Виенето на свят ми изчезна и задушаването на от щитовидната. Да, намаля. Намаля. Добре, много ти благодаря. Моля.